Някой си, позабравен БГ Атлантик, заяви някъде си, че България би гарантирала мира чрез ядрено въоръжение. Какъв следва да бъде общественият отзвук, ще се опитаме да разберем сега. Има ли нужда България от ядрени оръжия? Наскоро се чу това. Не. Не. Под някаква форма това може ли да ни гарантира мир? Не. Добър ден, един бърз въпрос и попитам, България дали има нужда от ядрени оръжия? Мисля, че в някакъв момент може и да има. Но... А какво това, как би гарантирало мира ни? Ми, виж, това е друг въпрос, по-скоро не би гарантирало мира ни това. Да ви попитам, има ли нужда България от ядрени оръжия? Не, благодаря, не взимам отношение. Добър ден, за ваше мнение, има ли нужда България от ядрени оръжия? Не. Какви ядрени оръжия? Каква държава сме ние за ядрени? Би ли ни гарантирало мира в региона? Има един ненормален паси. Паси, да. Да. Точно за неговото изявление говорим. Ами да, ненормален човек. Нормално е. Благодаря ви. Те са им слаби вече. Ангелите. Има ли нужда България от ядрени оръжия? Не ме интересуват тези неща. Ти кажете. Има ли нужда България от ядрени оръжия? Не съм компетентен по темата, но според мен имаме далеч по-належащи проблеми за решаване. Има ли нужда България от ядрени оръжия? Наскоро се чува в една... Не, няма нужда.